Две котки и една маймуна. Много отдавна, в покрайнините на една гора, живеели двама досадни и трудни за понасяне приятели. Ти мамиш, понеже ти губиш. Какъв загубеняк си! Достатъчно това беше! Асоциацията в тази част на гората на 55 годишните дървета реши, че непрекъснатите ви препирни не само смущават, но са и... Ти мамиш! Не, ти мамиш! Ужасен пример за останалите деца в квартала ни. Следователно, не го казвай! Страхувам се, че се налага да ви помоля да напуснете този квартал. Ти не можеш! Съжалявам, не за първи път ви предупреждаваме, но вие не се разбирате. Няма как да ви оставим да пребивавате повече тук. Как мразя, че им причиних това. Опитахме се да ги посъветваме, но... Може след като се поскитат по света да разберат цената на приятелството и разбирателството. И така. Двете котки тръгнаха да се скитат из едно село. Здравейте, котета! О, май сте гладни! Елате, ще ви дам мляко! Хей, много бързо лочиш! Ще изпиеш и моя дял! Не ми излизай с тези глупави извинения, за да изпиеш сам цялото мляко, нали? Йо да се махате! Изглежда сте доста гладни. Много. Е, знам едно място, където ще намерите храна. Кажи ни, къде е? Маймуната отвела котките до отдалечено кътче в покрайнините на селото. Тази сутрин видях пазача да си прави палачинки. Палачинките са много вкусни! Трябва да е останала някоя. Благодарим ти. Видях, че излезе. Хоризонтът е чист. Много мило от твоя страна. Хей, щом знаеш, че вътре има палачинки, защо не си ги вземеш сам? Първо, има плъхове. Аз ги мразя. И второ? Трябва някой да поеме вината, ако пазача се върне. Ами ако котките си поделят палачинките помежду си? Тези свъдливи глупаци не можеха и купа мляко да поделят. Никога няма да се разберат. През това време котките се промъкнали в склада и открили, че е останала само една палачинка. Остави я на земята! Какво ти става? Нали я изнесох отвътре? Да, но я взе и побягна с нея. Не, не съм. Напротив. Има ли проблем? Той взе по-голямото парче. Не, ти го взе. Нека отсъдя вместо вас. Това е по-голямо. Да ги изравним. Опа! Искате ли да са поравно или не? И под претекст, че изравняват двете парчета, маймуната изяла цялата палачинка. Оставила една мъничка хапка на земята и избягала. Мяу! Ей вие, това беше вечерята ми. Как смеете? О, колко съм гладен и изморен. Нека ви помогна. Ти избягай и се скри. Ти изяде палачинката и остави пазача да обвини нас. Беше кардинална грешка,
Но щом сте ми ядосани, хубаво. Исках да ви отведа на едно място, където да останете. Но щом не искате да сме приятели, тръгвам си. Остани! Чакай! Маймуната завела котките в едно запуснато място, където живеела. Тук е толкова мръсно. А не искаш ли да го изметеш? Че защо? О, ясно! Какво? Приятелят ти ми каза, че си мързелив и мърляв. Хубаво, щом не искаш да пометеш тогава? Мързелив и мърляв ли ме е нарекал? Как смее? Сега ще види как да накарам другата котка да го свърши. Толкова съм жаден. Иди, сам си вземи. Наистина си какъвто те описа приятелят ти. Мързелив и егоист. Как смее, сега ще види. Ха! Колко хубаво е да командваш. Защо да работя след като си имам роби? И така, маймуната продължила да манипулира двете котки. Те били толкова заети да се състезават една с друга, вярвайки, че другата е по-лоша, че не успели да разберат как маймуната ги използва, надсмива им се и ги превръща в свои слуги. Те били уморени, изтощени, гладни и нещастни. Я го виж, колко е мързелив. А като се сетя, че теб нарече такъв... За пръв път котките разбрали какво е задружна работа. Много ти благодаря. Няма нищо. Не ми донесохте ябълките, които поисках. Мързеливци, мързеливци. И двамата. Значи си му казал, че съм мързелив, а ти, че аз съм мърляв? Не, не съм. Маймуната лъже. Защо още лъже? Хайде днес да ми донесеш ябълки. Ти си маймуна. Намери ябълково дърво и сам си набери. Приятелят ти каза, че си глупав и неспособен да откриеш дърво с ябълки. Какво? Спокойно, сам ще отида. Не съм глупав. Котката прекарала цялата сутрин в гората да търси ябълки. Накрая, когато открила дърво... Толкова съм гладен. Мразя ябълки. Тогава защо ги събираш? За маймуната. Защо ще събираш ябълки на маймуната? Ами, не знам. Аз реших, че може би си уморен. Благодаря. Донесете ябълките, маймуната чака! Докато котките носили ябълките, дочули следното. Вече са дружелюбни един с друг. Властването ти свърши. Ако разберат, че си се възползвал от враждата им, ще си тръгнат. Котките останали слисани и най-сетне осъзнали, че маймуната ги е измамила. Ама че ужасна маймуна! Не повече от нас. Вината е изцяло наша. Колко безсмислено и егоистично се държахме. Най-сетно осъзнах думите на Елена, че някой ще се възползва от враждата ни. Но вече не. Никога повече. Щом имате желание да се промените, то сте добре дошли в квартала ни. Благодарим. Хубаво беше, но свърши. И така, най-накрая котките разбрали, че е добре да си сътрудничат и да работят в екип. Било глупаво и егоистично да продължават да се карат помежду си. Променили се и вече не били онези неприятни, егоистични и вечно спорещи котки.